да искате. Хайде следващата група. Важното е, че всички група влиза с мечкарската. Това е важно за Иванов ден. А сега, я ги стегни малко. Това са пъргави старците. Аз са пи силно. Аци. Тиха! Тихой! Хау! Стига, че се уморя, булки. Стига, по-малко. Хайде следващата група, моля. Хайде, Бориславе. Тук ще имаме представители от Нигерия, тупанджи, барбаристи, различни и така нататък. Виж какви коси имат. Къде се завладеме? Барбаниста от Нигерия. А па другия нашия безачерния. Черното злато се казва. За разлика от друга година, тази година е трезъв. Къде се не е напил. Ма има време до вечера. Хайде, Бориславе, ако обичаш, стегни ги малко си. Ася! И тук има представител на поколението, има представител. Запиши си и да не пропуснем. Няма да се загуби традицията в Гиген. Що има такива поколения различни, които виж? Много са потанцувални, бе. Браво! Браво, колега! Абе, Борисе, откъде взема барабаниста, бе? Албанец ли? Нигериец ли? Какъв е? И не старече го прави. Я крикни от кабина, я крикни бе, старица! Той ме не чува. Вие не ще те гласувате за мене, Мариса, тук. Не пари, нема пари. Мируй да се не занимаваме днеска с политика. Ще му изпълна това. Браво на Борислав Маринов Ангелов. Има подкрепение тук. Я гледай, има нигерийци, то Нигерия. Булка и тя с много кубича. Ма колко кубика си изслуша?
на групи. А да сте живи и здрави. До година пада се. Който е тук, а който го няма, пада тук. Хайде следващата група. Много ще му бъде трудно на журито. Добре, че не съм на неговото место. Трудно ще бъде за оценка. Що вика станци, бе? Що му вика станци? Вика, колко е пъргам първи. Така ще е стане. Що не е остарано, вижте. Браво! Браво на тази група. Хайде, благодарим журито, благодарим за групата, да сте живи и здрави. До година пак да се срещаме. Следващата група, ако обича. Не се притеснявай. Тя не изгласа в место. Тя не изгласа в место. Я лате по-насам. Вие не се видите без. Още малко, дай напред към журито, не се страхувай. Дай напред още.
Браво! Браво на групата!